кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Въпреки студеното време, част от търговците, които продават продукцията си на общинския пазар Сандански, бяха там с очакването днешния ден да бъде ползотворен и да успеят да продадат повече неща. Въпреки че цените на продукцията им не са се повишили, търсенето според тях е слабо. Ето и мненията на част от търговците. Всичко се отрази, и студа, и цените, всичко ни се отрази. Тук е студено на пазара, то като цяло деня си е студен днес. Как се издържа? За първа година и няма да бъде сигурно за последна, но много е студено. В петък зорен изкарах до 11 часа, продадах млякото и си заминах. Днес по същия начин гледам да продам млякото и ще си замина. То е много горе. Мурсалски чай, левче, риган 50 стотинки, мащерка 50 стотинки. Само и само да може да си изкара някой лев. Повишиха ли се сега с вдигането на цените на всички неща? Отрази ли се и при вас? Навсякъде се отрази, не само при нас. И то доста сериозно се чувства. Хората не пазаруват както пазаруваха. Пари ли няма, не знаем, но нещо става лошо. Вие продавате чай. Кажете ни сега в сезона на гриповете, на стинките, а и не само и на коронавируса, какъв чай се търси най-много? Мурсалският чай се търси най-много, който е най-полезен за белите дърбове, за дихателните пътища въобще. Как се приготвя? Той има ли нещо специфично? Една обикновена запарка, 10 минути похлупено и с посладител. Било метче, било нещо, сиропче и така нататък. Това ли се купува най-много? Да, в момента да. И мащерката и ригана. Това са най-предпочитаните чайове? Предпочитаните и най-търсените билки в момента са те. Доста е студено днес навън. Как издържате на това време? По някакъв начин трябва да сме тук, защото няма как да се изхранваме животата, ако не сме тук. Както виждате, това не може да бъде пазар. Това все едно сме си... Нямам думи, по-нататък, какво да кажа. Всеки ден ли сте тук? Да. Това ли се занимавате основно? Основно ми е това за припитанието. Слаба работа, не. Няма купувач. Какъв е сортът на виното? Мерло, червеното с малко мелни 1300. А бялото е с... букет, че пак Брестовица, Надежда, Сандански мискет и малко Кирацуда. Това е. И въпреки, че сме в сезона на виното, хората не купуват? Не купуват. Имат си тук, не купуват, слаба работа. Едно шише, ако продам. Едно шише, две, най-много. Това е. Нема. Една бутилка. Всеки ден ли излизате? Не, само понеделник и петък. Как издържате на този студ? Ими студено, а виж какви сме, като баби сме се направили. Студено е, събираме. Сами ли си произвеждате виното? Сами. Наше, чисто, натурално е. Каква е тайната на хубавото вино? Не се казва тайната. Предлагате и бурета, те са направени от вашия съпруг? Да, съпруга ми ги изработва, обаче вече не купуват. В бидони слагат това. Те са много автентични, изглеждат много добре. Хубави. Колко време отнема изработката на едно такова бурето? Ами, доста. Трудно се обработват. От към продукция, основно на пазара, днес можеше да се намерят портокали, мандарини, ябълки, лимони и зеле, като в момента най-много се купуват ябълките и мандарините, отчитат търговците. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.